Така. И да си дойдам на думата. Сега, преди малко направих нещо като реакция на State of Play-а. Ако искате, може да го чекнете, ако не сте все още. Нямам кой знае какви велики размишления там или впечатления. Беше окей. Но може да ги видите в другото видео. Това е нещо... Трансмисията е нещото, заради което се вълнувах последните няколко дни. Един от отговорите го получихме в State of Play. Това е кога ще излезе ремейка на Silent Hill 2. Разбрахме, че е октомври 8, което е съвсем наскоро и много се вълнува. И ми е интересно, след като най-накрая знаем този факт, какво ще ни покажат в тая трансмисия. Много ми е любопитно дали ще видим кадри от другите обявени проекти. Както знаете, повечето хора в интернет се вълнуват за Silent Hill F, аз включително. Същевременно ми е любопитно за другите проекти. Честно казвам, не знам какво ще е. Не съм сигурен дали батерията на камерата ми ще издържи до края, защото вече записах един час неща. Но нека гледаме заедно. И ако трябва, ще ми чувате само като глас, но ще чуете искрените ми размисли по темата. Въпреки, че при мен е 3.33 в момента през нощта. Ще се опитам да бъда максимално ясен въпреки часа, защото това е най-любимата ми поредица за всички времена и предполагам, каквото и да видя, ще мога да го... ще ми трябват няколко дни, за да го осмисля наистина, но ще мога да ви кажа искрено как се чувствам. Добре, почваме. Са оставили. Окей, има музичка. О. Класическа Silent Hill песен. Звучи като нов рендишън. Мога да я скипна, но искам да оставя, за да мога да се хайпна максимално. Един от най-добрите саундтраци прави някога в гейминга. Не мога да сета нещо друго, което да съм слушал толкова меланхолично, толкова атмосферично, колкото е саундтрака на Silent Hill и колкото и години да минат. Колкото и разочарование да видим с игрите, нещо, което винаги ще пускам да слушам, дори за тъпите игри. Саундтраците са просто един път. Добре, но предполагам, вие си имате по-важна работа, така че няма да стоим да гледате как се кефа на музиката в момента. Добре, ще ми изчакате. Окей, имаме музиката от първ час, секунда. Това са оригинални рендиши. Може се скепа, ако пуснат някакви лимитирани мърчове, които да са по-смислени от предния път и не да са някакви тотално несвързани с франчайза, пробвам си купувам дъски за скейтборд. Ако има някакви смислени неща, особено свързани с саундтрака, въпреки че го имам вече на Божи, пак не си опитал. Мира, оставам таймера до края.
皆さんこんにちは。サイレントヒルの情報をお伝えする番組サイレントヒルトランスミッションへようこそ。サイレントヒルシリーズのプロデューサーを務める岡本元井です。前回は多くのタイトルの最新情報を一気にお届けしましたが、今回はサイレントヒル2についての情報にフォーカスした第2回目のサイレントヒルトランスミッションとなります。ぜひ最後まで配信をご覧ください。先ほどプレイステーションの配信番組でもサイレントヒル2の新たなトレーラーが公開されましたが、それとはまた別のゲームプレイ映像をご覧いただきたいと思います。それではこちらをどうぞ。Promised you'd take me there again someday. But you never did. I got a letter. The name on the envelope said Mary. Mary died of that damn disease 3 years ago. Is she really alive? Ah!
What you got there? None of your business. You didn't love Mary anyway. What? Hey, wait! How do you know her name? Where did she go? I don't know. Let's look around. This place feels so empty. More than the other places we've been. Laura! Wait! It's okay! We don't want to hurt you! God damn it. Now, where is that girl? Thank you.
Така, правя една кратка пауза, само за да спомена нещата от тук, защото станаха твърде много, за да ги запомня до края. Явно ще имаме работа с някакъв супер дълъг трейлър в този евент. Значи, набързо хубавите и лошите неща. И честа в града изглежда супер яка. Харесва ми как изглежда като цяло, в смисъл как са пипнали някои неща. Харесва ми, че са оставили доста от диалозите непроменени, което същевременно, нали, е намигване с това, че уважават оригиналната идея, това, което така наречените стари Silent Hill gatekeepers няма да им се противат, като видят, че наистина са се придържали към оригинала. Същевременно виждаме лека промяна в някои сцени, което е окей. Това е, нали, все пак, за да има нещо ново и за старите, и за новите. Това, което не ми харесва обаче, е, че не знам дали вие го забелязахте, при сблъсъка с първото чудовище, в момента, в който изкочи това чудовище, до този момент бях много щастлив. В момента, в който се появи чудовището, изглеждаше абсолютно... Да знам, изглеждаше ми като някакъв барбарон. Значи не ме разбирате погрешно, дизайна на това чудовище да изглежда леко така, но детайлите по него бяха някакви абсолютно малумно направени. Все едно беше в един цвят. Все едно беше някакъв незавършен модел. Това не ми направи много добро впечатление. Другото нещо, което не ми направи добро впечатление, не знам дали забелязахте колко калпаво се движиха някои от героите. Така че като motion capturing, нещата май не са направени много добре. Не знам дали забелязахте колко малумно се отварят вратите. Това, разбира се, го имаше и в оригиналата, че аз съм съмня някой да излезе с оправданието, че се опитали да се предръжат към оригинала тук. При положение, че са минали толкова много години и сме виждали игри, в които вратите се отварят по-смислено. Малко чупано беше тук, не знам дали забелязахте. За първи път виждаме Мери, между другото, не сме видяли в много... Не Мери, извинете, да, Мария. Не сме видяли лицето и в много голям детайл, нали, тя първоначално е вдъхновена от Камерън Диас, не знам дали тук ще го видим това, но това не е от толкова значение. По-скоро ми направи впечатление, че нейните движения също бяха малко сковани. Когато Джеймс посегна, за да вземе бухалката от прозореца, нали, парчето от дърво или каквото е там с пироните, за да прибие първото създание, също бяха много сковани движенията му. Но може би само така ми изглежда. Вълнувам се, че има нови места, които да разглеждаме. Поне изграда изглежда, че са добавени бая неща. Деца вика, дори играта да ми е скучна, поне ще имам разни трофеи да гоня, докато си правя сайтсиинг изграда. Но... Аре да видим какво друго ще ми хрумне сега, докато доглеждам, имам още, сякаш още сме на средата. Да видим за какво става въпрос. Една кратка пауза, само за да добавя някои неща. Харесва ми новото лице на Джеймс, как се го направи да е една идея по-близко до оригинала. И едно нещо, което не ми харесва. Не ми харесва как е направено, как са направени звуковите ефекти в играта. Не знам дали сте забелязали, в оригиналния Silent Hill 2 имаше много ехо, когато на Мария по-рано токчетата чукаха плочките докато се движи. В оригиналния Silent Hill това беше част от звуковото оформление беше направено по-плашещо, по-страшно. Чувахте само токчетата и нищо друго и не знаехте в какъв момент ще изкочи нещо. Сякаш усещахте някакво такова звуковно предстоящо нещо. Тук беше някакво умесено от звуците, нито токчетата се чуваха толкова добре, нито някакви други звуци. Не знам дали беше просто преизпълнено, смисъл нещо в миксинга не беше като хората, не знам. Може би ако гледате този трейлър още един път и се заслушите, може би ще ви направи впечатление, особено ако познавате звуците в оригинала. Лара,
Why do you keep running away from me? And how do you know about Mary? Mary's my friend. We met at the hospital last year. Stop lying! Laura, I'm sorry, I didn't mean to. Fine! Don't believe me! See if I care! Hey! Let go! I'm sorry, Laura, but I can't let you just run around this place. You might get hurt. Hurt by what? Look, just stay with me, okay? This is no place for a kid. Fine. But there's something I gotta get. Laura. It's important. What is it? A letter. For Mary. What? I hid it. In there. You sure this is where you left it? It's in the back, behind an old pipe. Okay, wait here. Voice acting-а и лицевите анимации са много добре направени, между другото. В това отношение ги хваля. В оригинала някакси voice acting-а беше... Нали, смисъл, имаше си плюсовете и минусите, все пак небезизвестната HD колекция критикувана главно заради подменения voice acting, но дори в оригиналния voice acting имаше доста така кофти озвучение. Не беше направено супер добре. Но сега в случая много ми харесва как е станало тук. Open the door, Laura. Why should I? I'm a liar, right? Want me to open it? Huh? Do ya? Let me out of here, you little brat. In your dreams, fart face. Please open the door. There's something in here. Sure there is. A big lying fart face. See a fart face! Laura! Laura!皆さんいかがでしたでしょうか。真のサイコロジカルホラーでありシリーズ最高傑作として評されたサイレントヒル2のストーリーはそのままに、本作ではよりその世界観に没頭できるようにゲームデザインやユーザー体験を強化しています。そしてすでに発表いたしました通り、発売日は10月8日です。こちらはプレイステーション5と Steam でリリースされます。またプレイステーションストアと Steam にて本日から予約の受付を開始しています。これからご紹介する事前予約特典などもご確認いただきアクセスしてみてください。ではここからは商品ラインナップのご紹介です。本作のスタンダードエディションを事前予約していただくことで特典としてミラのマスクがつきます。そしてプレイステーション5限定でロビーザラビットのマスクも入手可能です。続いてはデラックスエディションのご紹介です。デラックスエディションにはサイレントヒル2の世界観をより楽しんでいただくためのデジタルアートブック、サウンドトラック、そしてピラミッドヘッドのマスクが含まれます。アートブックはコンセプトアーティストの伊藤正弘さんがデザインしたクリーチャーのほか、登場するキャラクターやさまざまなロケーションのコンセプトアートが130枚以上収録されています。またサウンドトラックは今回も原作と同じように山岡明さんが手掛けており、原作の楽曲のアレンジ版のほか新曲も収録されています。どちらもシリーズファンの方には満足いただけるコンテンツになっていますので楽しみにしていただければと思います。そしてデラックスエディションも事前予約していただくことで特典としてミラのマスクとプレイステーション5限定でロビーザラビットのマスクが入手可能です。
さらに特別な特典として、いち早くサイレントヒル2を楽しんでいただくことができる48時間の先行アクセス券をプレゼントいたします。こちらの一覧表で各エディションの特典をご確認ください。Че, го спрем на пауза това. Значи, както знаете, аз не съм пети клас вече. Тия неща, изобщо, особено пък, когато са само дигитални, са ми смешни даже. Дигитален артбук, това, какво ще ми пратят някакъв PDF файл и си чувствам вау, че съм им дал повече пари. Не, мерси. Ако имахте някакви физически продукти, щяхте ме спечелите, ама дигитални глупости, сори, ама няма да ви дам пари. Повече. Все пак да видим какво друго ще предложи. В смисъл, дразваме той Ubisoft модел с 1000 пакета, къде трябва да си правиш, да ти правят таблица, за да мога разбереш какво ще получиш и накрая всичкото това е дигитално.ください. Silent Hill 2をより早く体験でき、世界観を丸ごと楽しんでいただけるデラックスエディションの事前予約がおすすめです。皆様ぜひご予約の上、発売をお待ちください。さて、コナミとゲームの開発会社であるブルーバーチームがタッグを組んでお送りするサイレントヒル2ですが、ブルーバーチームのスタッフからメッセージ映像を受け取っています。こちらをご覧ください。I'm very excited for people to play this game. There's no one aspect that I could say that I want people to experience, because I want people to experience all of it. It's such a journey. It's such a big part of our lives, and I just want people to be able to see it. I think the biggest challenge that we've had was actually how to make the game approachable for the newcomers who have not played the original, but at the same time to still retain the familiarity of the game that player remembers from 20 years ago. Our goal from the very beginning was to maintain the game's atmosphere while modernizing the gameplay to make it competitive in 2024. In the remake, the story remains largely the same. However, with the magic of modern technology, we were able to expand on some of its aspects. The hardest was designing combat. We want to be as faithful as possible to the original game. But also we want players to feel satisfaction while playing, remembering that we need to fit in horror genre standards. So when making a game with static cameras, you as a designer have much more control over what players see, where they go and so on. The change for the third person perspective was a challenge. That being said, it's a chance for us to expand this world, to show the players new elements that were previously inaccessible, and just make this game richer. Well, the main thing that requires rethinking was the fog, because it was called classic in the original game, and be the veil that covers the world and makes the player to feel even more isolated. New technologies gives us a chance to do things that were not possible during the earlier generations of video games. For narrative, this is very visible in facial expressions. We can tell so much through just the subtle changes on characters' faces. The presented gameplay footage shows a fragment of the city from the beginning of the game and sections in Brookhaven Hospital. The fight against monsters is prepared in a more tactical form, and it's mainly based on the varied designs of the enemies. James is not used to fighting, so his arsenal of attacks is limited. Adapting your approach to the situation will be the key to success. However, your playing style, among other things, determines what ending you will discover. Really, Silent Hill 2 を大好きな人たちがこのリメイクに関わっています。細部までこだわって作っていますのでご期待ください。さらにゲームの中でジェームス役、メアリーとマリア役を演じてくれたキャストのインタビューも届いています。こちらもご覧ください。 So I'm Luke Roberts and I'm playing James Sunderland in the remake of Silent Hill 2. My name is Salome Gunnarsdóttir and I play Mary/Maria.
When you're playing an iconic character such as James Sunderland, you obviously have to respect the original. When playing these characters in this game, the thing that I paid most attention to was the original game. So he is not an action hero by any means. He is just a guy who is a little lost at the top of this game, and in a sense of he is to a greater extent in a bewildered state. So it's very interesting charting his journey. This one, we're trying to honor something that's already been made, and so it's not me creating something, it's me channeling something. The tone of this game is very important, and the team at Bloober were very keen to create an incredible atmosphere for the gamers. I do believe that this will be trying its very best to capture and recapture the atmosphere, the vibe, and the story, and sometimes like the literal words and moments of the original.本作では俳優の表情と演技をパフォーマンスキャプチャーすることで心理描写を強化していますので、ぜひ期待していただければと思います。ゲームについての情報はここまでとなります。続いては映画リターントゥサイレントヒルの最新情報が届いております。ご覧ください。 Окей, супер. Само секунда. Искам да кажа, че определено съм развълнуван за този проект и до някаква степен е иронично, че го прави полско студио. Аз съм в Полша, така че особено ще подкрепя полското студио. Харесват ми предните им проекти. Забелязахте веднага, за първи път показват voice акторите и ще личи много как са им използвали черти от лицата, за да направят персонажите. И двамата супер, в смисъл, мъжкият образ не прилича много на Гай Сихи, който е от първата част, върху който е базиран Джеймс, но същевременно направиха наистина стъпка в посока на това да направят нещо средно между образа на сегашния войс актор и нали, цвета на косата, прическата да прилича на стария Джеймс до някаква степен. Това си личи, но лицевите черти си личи, че са си на новия войс актор, в което няма лошо. Поне сега имаме истински образ, истинско лице, с което да си направим асоциацията. Що се касае за Мария, актрисата изглежда доста близко до образа на Камерън Диас, така да го наричам. Според мен е перфектен каст. Сега ще видим как... В смисъл показаха за секунда в момента. Изглеждаше добре образа. А все пак той ще си проличи в самата игра, като започна да се показват лицевите анимации, за да видим дали наистина добре играе ролата. В оригинала Мария имаше супер... призрачна такава една усмивка и цялата роля, да не си сигурен каква е нейната мотивация, определено се влияеше от това, което бяха показвали в видеоклиповете тогава. Се ще е интересно да видим тук дали това се е запазило. Както де, да видим сега и трейлера на филма, който е базиран на същата игра. I came to adapt Silent Hill 2 with respect and passion. It's an act of passion for me. I consider that the four first game are masterpiece, very modern and very transgressive piece of art. The second game is the most adult of all the Silent Hill. It's a story of James Sunderland. He has lost his beloved bride and he decided to go back to Silent Hill to find her. And he realized that basically the town has changed. It became something like a hell, his own hell. And he's going through all this circle of hell to find her back and find also somewhere a truth about himself. This film had an emotional level to the horror. And certainly because of that, the horror is even more disturbing, even more unsettling. I consider that the first film was like an epic journey for horror. This one is much more like a deep dive
into the psychological horror. On the first film, production design of Silent Hill was the big thing. I remember that all my energy was on it. And on this one, I had the great surprise to realize that the people who were going to help me on the production design, but also on the makeup, but also on the costume, but also on every level of the film, I had in front of me very young technicians who knew the game, the film, and loved them. The level of enthusiasm that I met on this film to create that strange world of Silent Hill was quite unexpected. I was thinking to myself, okay, I will have to explain a lot this film to my crew. And in fact, no, I didn't have to, because they were the 2.0 generation of Silent Hill lovers, and that helped me a lot. And I think that the level of design on this film is so high because it's made by people who knew the film and the game. So that's very gratifying and very emotional somewhere. Christoph is really faithful and respectful to Silent Hill, and that's why Konami has always been really supportive. We are working on their property, and we are working on their, let's say, the world treasure. I kept one of the main ideas of the first film, which is that all the creatures are played by dancers and acrobats. If the first film has not aged badly, it's because the creatures were actually in front of the actor on the set. So all the monsters on this film are played by real person with physical gift. They have created a level of strangeness and harmony into the monstrosity of these things, which I think is actually very disturbing. Akira Yamaoka is not only the composer of the first four original games of the franchise, he was also the producer and the director of the game. So Akira Yamaoka, through his music, has given to the game more than just the sound. He gave the soul of the game. And I have a great knowledge about soundtrack, but I don't know any other music which could be like the one of Silent Hill. Yes, Akira Yamaoka is on this film. That's very important for me, you know, because I'm working on his creation. I never forgot that. It's exactly like adapting a great book. It's important to show respect and humility into this process. Така, искам само да кажа, че съм много по-развълнуван за този филм, отколкото си мислих. Изглеждаше феноменално, изглеждаше. Смисъл, сега разбира се, ще има някакви критици, да ще брънкат там, Джеймс с тъмна коса, дългокос, не си прилича, не знам си какво си. Това изглеждаше толкова добре. Не знам дали забелязахте, имаше някакви сцени там с мъгла, сцената отгоре над туалетната, на самото езеро. Това са такива иконични места с гробищата, с други неща. Просто бяха направени толкова добре. И това с което те обясняваше с моушена на акробатите и така нататък. Наистина изглеждаше уникално. Смисъл, ево, сега не съм напълно развълнуван от гледна точка на това, че в първи филм той си позволи доста креативни своеволия. Не знам дали във втория ще видим това нещо. Надявам се да не го видим и наистина да си е отново истинска адаптация, а не да се промени цялата история на филма, както беше в първия, но ще разберем предполагам скоро. Едва ли ще се забави много повече, но много повече се вълнувам сега, като видях нещо от този филм, отколкото принципно бих. いかがでしたでしょうか。映画の完成が楽しみになりますね。ゲームとは少し異なる解釈で作られたもう一つのサイレントヒル2、ゲームと映画をぜひとも両方体験してみてください。続いてはサイレントヒルシリーズの最新グッズ情報をご覧ください。最初にご紹介するのはサイレントヒル2のグッズです。まずはグッドスマイルカンパニーの商品です。リメイク版サイレントヒル2よりシリーズ屈指の人気クリーチャーレッドピラミッドシングがネンドロイドになって登場です。オプションパーツとして付属する大ナタと槍を付け替えてお楽しみいただける仕様となっています。次の商品はこちら、月光よりイヌエンド6分の1スケール貯金箱スタチューの予約受付がいよいよ本日より始まります。物語のすべては柴犬のミラが操作していたという隠しエンディング、
通称イヌエンドがスタチューになりました。単なるスタチューではなく、コンソールを貯金箱にすることで実用的なアイテムとなっています。ファナティックからはサイレントヒルに登場する様々なアイテムが実際の商品となって登場します。まずはコインパズルセットとなります。原作のサイレントヒル2において、ブルークリークアパート105号室にあるドレッサーのくぼみに入れる3枚のコインを再現しました。コインは3枚セットで、ゲーム内のパズルを模した特製ディスプレイボックスに入れてお届けします。続いてパープルブルキーカードとなります。こちらも原作のサイレントヒル2のブルックヘイブン病院にあるルイーズパズルの箱を開けるのに必要なパープルキーカードを再現しています。5000点限定、シリアルナンバーを封入してお届けします。ご紹介した2商品以外にもご覧のグッズをご用意しています。詳細はファナティックの公式ホームページをご確認ください。オフィシャルコナミショップからの商品をご紹介します。まずはジェームスジャケットです。サイレントヒル2の主人公であるジェームス・サンダーランドが原作で着ているアウターを再現したこちらのジャケットは、武骨なスタイルとミステリアスな魅力を醸し出しています。謎めいた主人公を体現したい方にはぴったりのアイテムです。ジェームスのジャケットを着ればサイレントヒルの陰鬱な雰囲気を感じ取れるかもしれません。続いてサイレントヒル2キーアートシャドーボックスです。リメイク版サイレントヒル2のキーアートを立体的に再現したシャドーボックス、ゲームの怪しげな雰囲気をご家庭のインテリアとしてお楽しみいただけます。その他にもオフィシャルコナミショップではご覧のグッズをご用意しています。続いてプレイステーション5で無料配信中のサイレントヒルザ・ショートメッセージのご紹介です。現在までにグローバルで250万以上のダウンロードをいただいており、これまでのサイレントヒルシリーズのテーマを踏襲しつつ、現代に生きる人々へのメッセージを盛り込んだ短編作品です。これまでのサイレントヒルシリーズから独立した作品として遊んでいただけますので、ぜひプレイしてみてください。そしてそのサイレントヒルザ・ショートメッセージからも魅力的なグッズが登場いたします。月光より桜ヘッド6分の1スケールスタチューがただいま予約受付中です。コンセプトアーティスト伊藤正博氏の完全監修を経て、桜が象徴する儚い美しさと、裏世界でプレイヤーを精神的に追い込む心にまとわりつく恐ろしさを宿したスタチューになっています。不気味さの中に存在する美を表現するために、体のラインや足の造形にも細心の注意が表れています。続いてはサイレントヒルザ・ショートメッセージオリジナルサウンドトラックです。サイレントヒルシリーズを手掛けてきた山岡明氏が全楽曲の制作を行っています。80曲以上の大ボリュームの中には、ゲームに入れられなかった未公開楽曲も収録されており、ファン必聴のアルバムになっています。現在 Spotify や Apple Music などの各種音楽ダウンロードサービス、ストリーミングサービスで配信中です。皆さんいかがでしたでしょうか。サイレントヒルシリーズの世界観を表現したグッズをぜひお買い求めください。それでは最後に、本日ここまで皆さんにお届けしてきた中での一番のトピックスをもう一度。サイレントヒル2は10月8日発売、そして本日から予約開始となっております。ぜひ皆さんこの配信の後にチェックをお願いします。本日はようやくサイレントヒル2の新しい情報をお届けすることができて嬉しく思っています。ぜひ発売まで楽しみにしていただければと思います。またこのサイレントヒルトランスミッションでは、今後も継続してサイレントヒルシリーズの情報を皆さんにお届けしてまいります。続報を楽しみにしていてください。本日はご視聴いただきありがとうございました。Добре, първо начинам ще да кажа, че отново се измислят какви глупости да не правят, за да, за да генерират малко ревеню.
Обаче, честно казано, ми е детска фантазия да си купя якито на Джеймс. И още от едно време съм си купил опити на някакви реплики от third party сайтове. И сега най-накрая идва момент, в който мога, предполагам с лимитираните бройки, които има, да спром си купа едно от магазина на Konami. И не съм сигурен защо, че ми отият от свят или каквото да е, просто много ме кефи това с нашивките и така нататък, въпреки че вече не ми отива на моята възраст за нос такъв тип дреха, обаче бих си го взял за така за колекцията. Това е нещо, където ще вия стига да не е някаква брутална цена, която най-вероятно е. И така, другите неща, видяхте, има яки ключодържатели там, Lakeview Hotel, някакви други глупости и такова, пад за мишка и клавиатура, това също ме изкефи, мога да си го взема. Ама като цяло, какво ви кажа, вълнувам за тия проекти, ще видим от години се кана да навия някой друг болен фен, като първо моят приятел Явор, да си поговорим за оригиналните 4 игри, поне малко по-надълго. Надявам се да се случи преди да излезе на самия ремейк, за да можем си поговорим, пък може и след него всъщност. Но може би чакам този момент да се случи, за да мога наистина да си разкажа какво мисля за всяка една игра в подробни детайли. Защото много неща пропускам, за да не се впусна недвършене шир в размишления, ами си ще да ги анализираме заедно. Така че, да, след канала най-вероятно ще се случи рано или късно. И така, аз бях Радо. До нови срещи. Чао, чао.